В началото на това, което ще говоря, искам да ви задам един въпрос. Какво е най-важното нещо за теб? Какво е най-важното за твоя живот? Окей? Okay. Някой друг нещо да каже друго? Какво е най-важно за теб? Добре, сега всички сте вярващи тук и давате супер духовни отговори. Но а, срещнах едно изказване на един християнски писател и пастор, живял преди около стотина години. Той се казва Ейдиан Толзър, един от класиците, християнски класици. И той казва така, най-важното нещо за теб е това, което си мислиш, когато чуеш думата Бог. Най-важното нещо за теб е това, което си мислиш, когато чуеш думата Бог. И нека ви попитам, когато чуете думата Бог, какво си мислите? Какво? Баща, добре, нещо, някой друг? Близост? Сигурност? Любов? Друго? Вяра, свобода? Взаимоотношения? Добре. И много те неща, любов, милост, създател и все така, все такива определения са характеристики на Бог. И е много важно какво наистина си мислиш, когато чуеш думата Бог. Защото, ако си мислиш, че Той е стария, брадатия, дядо, който стои там горе в небето, за което нали, много и от изкуствата от миналите векове и картини, които са били изобразявани, са отговорни за този образ и са създали някакво такова виждане в умовете на хората, че Бог е белобрадия старец отгоре в небето. Или сърдития чичко с пръчката, който те чака само да сгафиш и да те удари през пръстите с нея. Или ако си мислиш, че Бог е енергия, или че Той е Вселената, това не е Бог. Всъщност, нека ви шокирам още малко. Бог не е неговото име. Бог е дума, която използваме, за да опишем това, което е Той. Но това не е неговото име. И точно за това темата, за която си говорим тези недели е толкова важна. Кой е Бог? Ако не си бил тук предните недели, силно ти препоръчвам да изгледаш предните послания. И както си казахме, едно от основните човешки права, които имаме, е всеки да се самоопределя, всеки да се самодефинира. Кой съм аз? Какво харесвам, какво не харесвам? Какви взаимоотношения искам да имам? Как да ги имам? И ако ние като хора имаме такива права и очакваме другите да уважават това право, да се самоопределяме, колко повече Бог трябва да има, може би не звучи добре да кажа нашето позволение, но колко повече би трябвало ние да оставим Бог да се самоопредели, а не ние да се опитваме да му наложим някакви дефиниции или определения, които са човешка идея. Защото всяка човешка идея за Бог е вид идолопоклонство. Защото всяка човешка идея неправилно обрисува Бог и ако ти се покланеш на твоята идея за Бог, ти не се покланеш на истинския Бог, а се покланеш на нещо, което ти си създал. Твоята идея е твое създание. И винаги, когато твоето поклонение е насочено към нещо друго или някой друг, който не е истински Бог, Библията нарича това идолопоклонство. Бог се е дефинирал. Той се е самоопределил. Той е казал кой е, какви принципи и закони създава, какво върши, как го върши, какви взаимоотношения иска да има с нас, как иска да се свържем с Него. И затова е винаги странно, когато ние решим, че ние ще вярваме в Бог по свой собствен начин. Когато ние решим, че вярваме в Бог, но ние ще се свържем с Него по нашия си начин. Ние ще определим правилата на взаимоотношенията. Ние ще определим какъв е Бог. Ние ще решим кой е Той. Ние ще решим какво Той ще приеме, какво няма да приеме. Ние ще решим кога Той ще разбере и кога няма да разбере. Кога ще покаже милост и кога ще покаже справедливост. Казахме си предните недели, че Бог е върховно същество. Създателя и управителя на всичко. Той е съвършен, самодостатъчен, сесилен, върховно силен и мъдър. И Той държи всичко в ръката си. Миналата неделя казахме, че Бог е дух. И си говорихме много за това. Също казахме, че Бог е личен. Не знам на някой дали му харесва това, че Бог е личен, но на мен много ми харесва. Че Бог не е някъде дистанциран там, от човечеството и да не знае какво се случва или да не иска да, да има нищо общо с нас. Бог е личен. На първо място Той е личност. Той не е нещо. Той не е някакво духче. Бог е личност. Той не е енергия. Той е личност. И затова Той е личен. И иска лично взаимоотношения с всеки един от нас. Днес продължаваме да говорим за това кой е Бог. И ще се спрем само на една фраза, която е толкова дълбока. В нея има толкова много съдържание – че ще се постарая в рамките на времето, което имаме, да говорим за всичко, което съм си набелязал. Ако си носите Библиите, може да отворите на изход 3 глава, 14 стих. И това е една история, която разказва, се разказва за Моисей. Моисей има много интересна история, той е израелтянин, обаче се ражда във време, в което израелтяните са били в робство в Египет. И понеже те са се разраствали много като народ, египетският фараон решава, че те стават заплаха и в един момент казва, искам да избивате всички мъжки, деца, момченца, които се раждат, за да може да намалим населението. Ужасно прочистване! И майката на Моисей решава, че ще спаси детето си и го слага в едно, едно кошче и го пуска по река Нил. Представете си колко отчаяна трябва да бъде никакъв друг вариант и го пуска. Обаче Мойсей е личност и историята на Мойсей е знакова за Божието провидение. Че когато Бог има призив върху живота ти, никой не може да го открадне, никой не може да те спре, никой не може да спре живота ти, ако Бог е казал, че ще живееш. И фароновата дъщеря отива да се къпе в ръка Нил и разбирате какво се случва, нали? Намира кощето, бебето, голямата сестра на Моисей следи цялата тази. как се развива тази ситуация, и фароновата дъщеря взима бебето, разбира се, майченското чувство в нея се отключва и тя не може да го остави на съдбата, обаче си казва, Ми трябва някой да кърми това бебе. И разбира се, дъщерята излиза и казва, аз мога да ти намеря жена, която да го кърми. И разбира се, така. Две години майката Моисей го кърми, но след това той отива в двореца на Фараон, израства, обучаван от цялата система на фараон, израства като принц. Обаче винаги в него е, в него е било самосъзнанието на израелтянин и когато стана на 40-годишна възраст, вижда как египетски войник бие израелски роб, еврейски роб, и убива войника и за да не го осъдят на смърт, бяга, и 40 години той е в пустинята, става в чар. И той тук е на 80 години и всъщност съдбата на Бог върху него, призива на Бог върху него е да се върне и да изведе израелтяните от робство в Египет. Това е една история, която ако не сте чели или не сте чували, си струва да я прочетете, защото е история, която показва величието на Бог и как Бог не може да бъде спрян от нищо. Но ето този момент в изход 3 глава 14 си описва срещата на Бог с Моисей, в която Бог му казва какво трябва да направи. И в 14 стих Бог казва на Моисей, защото Моисей задава просто: Добре, де, какво да им кажа, като се върна? Кой Бог ме праща? Имайте правит, че в Египет, богове, бол, колкото искаш. Кой си ти? И Бог му казва: Аз съм онзи, който съм. Аз съм онзи, който съм. каза още: Така ще кажеш на израелтяните: Онзи, който съм. Ме изпрати при вас. Аз съм, който съм. Това е толкова дълбоко и съдържателно. Бог се дефинира по един уникален начин и чрез това изречение, без да изпадам в много подробности, чрез това определение, Бог се разкрива като абсолютен, самодостатъчен, независим от всички реалности. Това е изявление на една абсолютна свобода. Изявление на това, че Той е извън всичко, което ние си представяме и не пасва в абсолютно никакви рамки. И каквото и да прави Бог, Самият Той е единствения Източник и единствената причина за Него. И се моля това, което говорим тази вечер, да отключи ново разбиране в нас. Защото знам, че понякога, когато говорим за тази тема, може да звучи малко сложно, може да звучи малко философско. Но се моля Бог да отключи ново разбиране в нас, защото понякога, понеже ние живеем в определени параметри и измерение, ние подхождаме на Бог в рамките на това, което ни е познато. Ние подхождаме към Бог понякога, както подхождаме към друг човек. В тези коловози на общение, в тези коловози и очаквания, и разбирания, и изисквания. И когато не се случват нещата, както ги очакваме, понякога се объркваме. Но трябва да разберем тази вечер, че Бог е извън всичко това и е далеч по-космополитен и по-огромен, отколкото може да си представяме. Та ето какво означава определението аз съм този, който съм. И ако си водите записки, ще ви кажа девет неща. Аз съм този, който съм. На първо място. Аз съм този, който съм означава, че никога не е имал начало. Бог никога не е имал начало. Защо? Защото Бог е извън времето. Ние сме временни същества. В смисъл, телесните ни, телесната част от нашето същество е временно. Ние сме се родили в определен момент и това е отбелязало нашето начало. Всичко в този свят, което виждаме, има начало. Дори самото създание на света има начало. Дори учените, които не вярват Бог, те знаят и изследванията и научните открития показват, че Вселената има начало. И всъщност материята в Вселената се е появила от нищото и те не могат да го обяснят. И се е появила в, за части от секундата в, перфектно, в перфектен синхрон и комбинация. И учените не могат да го обяснят, но ние можем да го обясним, защото Бог казва, и Бог каза, и то стана. Обаче, за да можеш да създадеш нещо, ти трябва да си извън нещото, нали? Ако ти си създал компютъра, ти не си в компютъра. Ти не си компютъра, ти си извън компютъра. Обаче ние сме свикнали и ние можем да смислим и да съществуваме само в рамките на това създание. И затова е толкова трудно да разберем Бог и затова е толкова трудно да приемам концепцията, че Бог няма начало. Но когато казва аз съм този, който съм, това в себе си означава аз нямам начало. В Откровение 22 глава 13 стих се казва, това са думи на Исус, аз съм алфа, алфа какво е алфа? Начало. Първата, първата дума в гръцката азбука. Аз съм алфа и омега. Омегата е последната дума в а, гръцката азбука. Аз съм първия и последния. Началото и края. И отново, Бог няма начало и Бог няма край. Но понеже, как по друг начин да ни обясни излизането на рамките? Излизането извън параметрите? Той казва, значи ако си мислите за най-първото начало, аз съм. И ако си мислите за най-, -най, -най финалния край, това съм аз. Аз съм началото и аз съм края. Кво има извън това? Ми пак аз. Аз съм този, който съм. Как така? Аз съм извън котията ви, разбирате ли? Аз нямам начало. В Йоан 8 глава 58 стих Исус казва ни думи, защото той тук се препира с спори с религиозните лидери и той всъщност изявява своята божествена натура, и тя му казват, чакай малко, ти по-голям ли си от Авраам? Авраам се счита за бащата на еврейския народ. Той е бащата на еврейския народ. За тях това е вау, нали, върха на върха. Исус им казва, уверявам ви, защото те му казват, чакай, бе, какъв си ти, искаш, какъв, ти колко, на 30 и няколко години си, как ще си видял Авраам? И той им казва, уверявам ви, преди да се роди Авраам, аз съм. Той там казва, преди да е началото на еврейския народ, аз съм, аз съществувах. И забележете в тая фраза, не е ли интересно, че не се казва преди да се роди Авраам, аз бях. Той казва аз съм, разбирате ли? Това аз съм, не знам дали успявате да го сващате. Аз бях означава аз влизам във вашите времеви рамки. Аз съм означава, че аз съществувам извън това и това време, в което вие съществувате, аз съм извън него. Аз съм над него. Аз изобщо не влизам в тези рамки. Аз съм, аз съм винаги съм. Аз винаги съм съществувал. Нямам начало. И още преди Авраам, аз съм. Още преди да се твори земята, аз съм. Още преди всичко, което може да си представиш, аз съм. Защото аз нямам начало. В Йоан, първа глава, първи стих. Евангелието на Йоан така започва. Тук сега ви вкарвам малко надълбоко. Смен ли сте? Смен ли сте? Умови буден ли е? Okay. Окей. В началото беше Словото. Бития казва, че Бог със Слово сътвори света. Нали така? В началото беше Словото. И Словото беше с Бог това, което бе Бог, беше Словото. И Словото беше с Бога в началото. Тоест в началото. Какво означава началото? Ами преди всичко да започне е имало едно време, което Библията каза, айде ще го наречам за вас да го разберете по някакъв начин. Начало. Преди да започне времето, беше Бог и Словото беше с Бог. Чакай сега, че Словото и Бог. Добре, до тук следя. Словото беше с Бог в началото. Изкачваме сега на 14 стих. Кой е Словото? Словото стана човек, и живя между нас. И видяхме славата Му. Славата на единствения Син на Отец. За кой става въпрос? Исус Христос, Сина на Бог. Тоест, преди да има начало на всичко, е Бог, Исус Христос. И сега някои сте объркани, защото се мислите, че Исус се е появил, когато се е родил на Рождество. Не! Тогава Исус само е вля... слязал в човешки образ. Триединството, за което ще говорим следващите пъти, там пак е голяма тема. Но няма как да не опозна, да, да опознаеш Бог без да говориш за триединството. Но триединството винаги е съществувало. Когато Бог казва аз съм, той говори за е с Бог отец, Бог син, Бог свят и дух. И тук се казва, че в началото беше, словото в началото, значи най-в началото, още преди началото, началото преди началото, Бог и Исус Христос са там. Те нямат начало. И забелязвате ли, че се казва в началото, беше Словото, а не се казва, стана Словото. Отново, Исус не се е раждал никога. Бог не се е сътворявал никога. Защото ако Бог беше сътворен, значи има Създател. Значи той не е Бог. Не можеш да бъдеш Бог, ако имаш Създател. Бог няма начало. Той никога не е бил създаван. Той винаги е съществувал. Леле, ще ми се пръсне мозъка. Знам. Ти не си програмиран да мислиш в тези параметри. Второто, което аз съм, който съм означава е, че Той няма край. Той е абсолютно същество. И ако ти съществуваш от вечност до вечност, няма къде да излезеш повече. Той съществува от вечността до вечността без край. Няма, няма, няма нищо повече от това. Какво има е отвъд вечността ми вечност? Какво има е отвъд вечността Бог, Бог е там? Всичко, което си представиш като огромни, а граници, Бог е извън това. Той няма край, както прочетохме стиха от откровение 22 глава 13 стих. Аз съм алфа и омега, първи и последния, начало и края. И това е велико приятели. Нали, кой е Бог? Защо е важно? Защото когато вярваш в Бог и положиш живота си в Него, вярваш в нещо безкрайно. Всичко друго на тази земя е временно, разбирате ли? О, аз вярвам в политическата система. Човек, на каква друга си не знам. Ма тия политически система е така. Сме. Аз вярвам на Еди кой си. Да, който след Еди колко си години ще умре. Аз вярвам в економическата система. Окей, вярвай, тя, тя ще се промени тук до 10-15 години. Ще се промени. А каквото и да посочиш на аз вярвам, разбираш ли, че то ще се промени, то ще изчезне, то си има начало и край. Бог е вечен. И точно за това да вярваш в Бог е най-великото нещо, което можеш да направиш на тази земя, защото то е вечно. То е вечно. Няма да дойде момент, в който Богу няма, нямам какво да вярвам. Може да кажеш, аз аз вярвам в брака и семейство. Това е супер, обаче. Дори да имаш най-щастливия брак, един ден брачните ти, ти партньори или ти ще умреш. И тогава вярата ти ще умре. Ако там е положена вярата ти. Нали? Няма нищо вечно на този свят. Единствено Бог е вечен. Той никога няма да спре да съществува. И точно за това това е основа, на която си струва да положиш вярата си. Това е основа, на която си струва да положиш живота си. На нещо, което е вечно. На някой, който е вечно. Номер три. Аз съм, който съм какво означава? Не е имало реалност преди него. И няма реалност извън него, освен ако той не пожелая да създаде такава. Защото нали, няма нищо невъзможно за Бог. А, това ме обърка. Няма реалност извън Него. Няма да има реалност извън Него, освен ако Той не пожелае да създаде такава. В Йоан 1 глава 3 стих се казва: Всичко бе създадено чрез Него и нищо не беше създадено без Него. Всичко е създадено чрез Него и нищо не е създадено без Него. Всичко, абсолютно всичко, което виждаш като творение, което не е създадено от човешка ръка, е създадено от Него поради Него, чрез Него. И разбирате ли, че това е толкова велико? Ние сме, сме създадени по образ и подобие на Бог. Тая зала, в която стоим в момента, тя е създадена от човешка ръка. От творческата способност на човека. Обаче откъде е дошла тази творческа способност на човека? Бог. Бог го е вложил в теб. Точно затова, всеки път, когато ти инвестираш живота си да сътвориш нещо, да изградиш нещо, всъщност ти действаш по подобие на Бог. И о Боже да не отивам в тая посока, но всеки, който гради нещо в този свят, е начин по който се приближава до Бог. И всеки, който просто иска да разруши този свят, е далеч от Бог. Кой разрушава, приятели? В Божията природа не е да руши, а да се изгражда. Единственото, което Бог руши, е делата на дявола. И точно за това, казах, че няма да отивам в тази насока, но отивам. Точно за това не мога да се съглася с хора, които смятат, че призиваме да критикуват и да оплюват служение, защото те не говорили какво трябва. Приятели, ти с кой дух опираш? Защото Божия Дух е този, който изгражда и издига, а Духа на дявола е този, който събаря. И затова аз от този авон не искам да събарям някого, не искам да събарям служение, да критикувам служение, аз искам да издигам Божието име. Четвърто, Бог е изцяло независим. Аз съм, който съм. Какво означава? Бог е изцяло независим. Той не зависи от някой да го създаде или да го роди. Той не зависи от някой да го поддържа или да го подкрепя. Той не зависи от някой да го съветва или да го прави това, което е. Защото ако беше зависим, той нямаше да е Бог. И миналия път си говорихме за това, какви ограничения имаме, как, как, как ограниченията, които имаме, е Бог ги няма. Нали? Ние сме зависимо от... Първо, ти си зависим от мама и тати да те създадат. Ти сам не можеш да се създадеш, ти не можеш да предизвикаш съществуването си. Ти си зависим от мама и тати да те. Да те пожелаят и да те създадат на този свят. Ти си зависим от тях да те отгледат. Ние сме зависими, зависими от нашото ДНК и от средата да ни формира. Ние сме зависими от всички условия на Земята. А Бог не е. Бог е независим, той е абсолютно независим. Ние като хора не можем да имаме абсолютна независимост. Ние винаги сме зависими от неща и от, и от хората. Но Бог е абсолютно независим. На Земята никога не можеш да имаш абсолютна свобода, защото ти си ограничен от физическите закони на съществуване. Най-малкото. И ние дори не можем да си представим, не можем да, си, да си представим какво е да живееш в абсолютна свобода. Ако имаш абсолютна свобода, твоето виждане е тотално различно. Твоето мислене е тотално различно. Погледът ти на целия живот е различен. Защото ти си недосегаем, разбирате ли? Не, знам, че не разбирате. Но това е... Ти нямаш никакви страхове. Абсолютно. Всеки, който казва, аз не се страхувам от, нещо, от нищо, той е лъже. Той се страхува да си признае, че се страхува от нещо. Бог е недосегаем. И колко пъти това, от което си зависим, това, от което се страхуваш, повлиява дори на решенията, които взимаш, на начина по който виждаш живота си, думите, които казваш, действията, които вършиш. Бог е над всичко това. Той е извън всичко това. Той е независим от... Ако всичко, което виждаш, спре да съществува, вселената изчезне, Бог е непроменим. Разбирате ли? Това не, нещо не го събаря. По никакъв начин. Абсолютно никакъв начин. Той е независим. Абсолютно автономен. И точно за това най-логичното нещо е да вярваш безрезервно в един такъв Бог. Стабилността и надеждата, която такова същество може да ти даде, е несравнимо с нищо, което можеш да получиш на земята. Защото всичко и всеки на тази земя е зависим от нещо от някой. А Бог е независим и точно за това най-логичното нещо е да стъпиш на една такава основа и на едно такова взаимоотношение. И разбирате ли, че всъщност за нас е привилегия, че може да познаваме Бог и да имаме това взаимоотношение. Защото Бог няма нужда от него. Бог няма нужда от теб и мен. Ние имаме нужда от Него. И всичко, което Той ни казва в Библията да направим, не е защото Бог има нужда от Него. Разбирате ли, че за Божието съществуване това дали ще го направим или не, нищо не промене. Абсолютно нищо. Всичко, което Той казва, е защото ни обича и защото знае от какво имаме нужда. И точно за това е нелепо, когато се опитваме да спорим с Бог. Когато се опитваме да успорим решенията на Бог. Ние имаме свободната воля да го правим. Можем да го правим. Обаче, е нелепо, когато се опитваш на един абсолютно свободен агент, на абсолютно свободно съществуваща личност, да започнеш да успорваш, обясняваш, обвиняваш, след като ти си толкова зависим и нямаш никаква абсолютна свобода. Защото единствено един абсолютно независим независима личност може да има необременен поглед върху живота. Номер 5. Всичко, което не е от Бог, извинявайте, всичко, което не е Бог, зависи изцяло от Бог. Всичко, което не е Бог, зависи изцяло от Бог. Говорим се за това, какво означава това, аз съм този, който съм. Всичко, което не е Бог, зависи изцяло от Бог. Какво значи всичко? Всичко. Според най-големите учени всичко означава всичко. Всичко, което може да се сетиш, то е зависимо от Бог. Цялата вселена е зависима от Бог. Милиардите галактики, приятели. Те са зависими от Бог, което, щом те са зависими от Бог, ги прави второстепенни след Бог. Разбирате ли? Виж, някой може да ти търси нещо важно, да е, по-важно от Бог да е. Нали? <laughs> Бог е на първо място. Той е... От Него зависи всичко. И затова всичко друго е второстепенно. И сега, вижте, вижте какъв голям контраст има между света, в който живеем и реалността, която е. Защото ние живеем в един свят, в който ти казва, че азът е в центъра. Човека е в центъра. Цялото хуманистично мислене е това. Човека е най-важен. Докато реалността е, всичко, което не е Бог, е зависимо от Бог. Ти не си Бог, ти си зависим от Бог. И ако ти си зависим от Бог, означава, че ти си второстепенен, а не първостепенен. Светът ти казва, ти си най-важният. Моето мнение е най-важното. Моето щастие е най-важното. Моето виждане е най-важното. Моето мислене е най-важното. Моето мнение е най-важното. Обаче реалността не е такава. Защото всичко, което не е Бог е зависимо от Бог, следователно всичко друго, което не е Бог е второстепенно след Бог. Това означава, че ти не си на първо място. Аз не съм на първо място. Всъщност, винаги когато изместиш центъра, изгубваш баланса, нали така? Винаги когато изместиш центъра, когато изместиш първостепенното, настъпва хаос. Приятели, причината света да е в този хаос е защото е изместен център. Причината в твоя живот може би да е хаос е може би защото ти си изместил центъра. Точно за това първо постави Бог. Служи Бог на първо място, защото Той е първия. Всичко друго е За Затова Исус ни казва първо Търсете или поставете Божието Царство и Неговата праведност. И тогава всичко друго ще ви се прибави. Защо? Защото Той е центъра. Той е първостепения. Когато имаш правилен център, всичко се нарежда. Когато изместиш центъра, настъпва хаос. И причината, Бог да ни го каже, не е защото Той има нужда да го поставим в центъра. Той е независим, самодостатъчен, над всичко. Дали ти ще го поставиш център или не, това няма да определи неговото съществуване. Но това ще определи твоето. Това ще определи твоя живот. Това ще определи твоята вечност. Точно за това, приятели, вярата не е, не е, схема. Вярата в Бог не е схема, в която ти си центъра, а Бог да се превърне в твоята патерица или магическа пръчица, с която да постигаш каквото си искаш. Бог е твърде голям за това. Ние трябва да осъзнаем, че ние сме зависими от Бог. Бог не е зависим от нас. Той няма нужда от нас. Ние имаме нужда от Него. И когато заживееш в синхрон с тази реалност, тогава живота ти започва да се подрежда. Когато дойдеш и кажеш, Господи, не съм тук за да, да ти кажа какво да направиш с живота ми. Не съм тук за да ти кажа какво трябва да се случи в живота ми. Аз съм тук за да питам какво ти искаш да направиш с живота ми. Господи, не съм дошъл за да изпълняваш моите желания, както дядо Коледа. Аз съм тук за да дойда да изпълня Твоите желания за моя живот, защото съм осъзнал, че когато поставя тъп като център в моя живот, и, и, и съм дошъл да попитам, Господи, какво искаш да направя живота си, какво семейство искаш да изградя, как искаш да работя, какви ценности искаш да имам, какви стандарти иска, искаш да имам в живота си. Господи, аз съм тук за това. Когато осъзнаеш това и живееш по този начин, тогава си разбрал какъв е смисълът на живота и какво означава да вярваш в Бог. Това е вяра. Но няма как да осъзнаеш какво е вяра, ако първо не осъзнаеш кой е Бог. Разбирате ли сега защо е толкова важно това за което си говорим? И както някога си казваме, а това звучи много философско. Да, обаче той има директно приложение върху начина по който живеем. Защото ако не знаеш кой е Бог, как ще знаеш как да вярваш в Бог? Ако не знаеш как Бог се е дефинирал и определил, как ще знаеш как да имаш взаимоотношения с Него? Така че, всичко, което не е от Бог, зависи изцяло от Бог и то е второстепенно. На шесто място. Аз съм, който съм. Какво означава? Означава, че Бог е константа. Бог не се променя. В Евреи, 13 глава, 8 стих се казва. Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги. Минало, настояще и бъдеще. Той не се променя. Какъвто е бил в вечността преди ние да се появим, такъв е сега и такъв ще бъде и в вечността за напред. Той е непроменим. Което означава, че Бог не може да се подобри. Просто защото той е съвършен. Няма, няма на къде повече да се подобри. Той е съвършен. Бог не е в процес на развитие. Бог не прогресира. Той е абсолютното съвършенство, което не може да стане по-добро. Той е непроменим. Приятели, няма нещо или някой на света, който може да ти предложи такава сигурност. Няма нещо или някой на света, което, което може да ти предложи такава стабилност. Той е непроменим, всичко друго се променя, всеки друг се променя. Той е непроменим и точно за това можеш да му вярваш на пълно 100% абсолютно. И ако нещо се обърка в живота ти, може да си 100% сигурен, сигурен, че грешката не е в Бог. Това прави много семпъл в живота ти. Грешката никога не е в Бог. Защото той е абсолютно съвършен и той не се променя. Да положи живота си в него е най-логичното нещо. Той е непроменим. Бог няма да ти каже един ден, че едно е добро и другия ден да ти каже, чакай, чакай, смених си мнението, другото е добро, това не е добро. Дори Бог няма да ти каже един ден, че едно е нещо е най-добро и на другия ден да ти каже, чакай малко, сега откриш, че има нещо по-добро. Не, не, не. Той е непроменим. Той няма да ти каже един ден, че има едно мнение и утре има друго мнение. Той днес няма да ти каже, че те обича и другия, на другия ден да ти каже, бе, не съм сигурен дали те обичам толкова много. Нали? Няма един ден да ти каже, ще бъда с теб завинаги на другия ден да ти каже, би да ти кажа, тъй като те гледам как действаш днес, не знам дали ще си устоя на обещанието. Бог е непроменим и причината да му вярваше, защото Той е непроменим. В Матей 24 глава 35 стих се казва, Небето и земята ще преминат, но моите думи никога няма да преминат. Божието Слово, всичко друго може да изчезне, е но когато Бог е казал нещо, то ще се случи. То няма да премине. Божието Слово винаги устоява до край, казва Божието Слово. Затова дори когато се чувстваш, че минаваш през най-трудния период от живота си, дори когато се чувстваш сам, сякаш света ти се стрива под краката. Сякаш всеки те е изоставил. Или никой не те харесва. Или живота ти се е разтърсил. И сякаш си без надежда. Помни, че можеш да имаш надежда не заради обстоятелствата около тебе, но защото имаш един непроменим Бог. Един непроменим Бог, чието слово към тебе никога няма да отмине, докато не се изпълни. И Той те е дал словото си, в което има толкова много обещания към тебе. И ти можеш да им вярваш, защото той е непроменим. Неговото отношение към тебе никога няма да се промени. Бог винаги ще те обича. Бог винаги ще иска взаимоотношения с теб. Каквото и да направиш в живота си, дори ти да го отхвърлиш, Бог винаги ще те чака да се върнеш при Него. Дори когато не е съгласен с тебе, Той ще те чака да се върнеш при Него. Разбира се, при Неговите условия. Когато ти го търсиш за помощ, Той винаги ще те дава сила. Бог винаги ще ти казва, че има бъдеще. Бог винаги ще ти казва, че има надежда, защото Той не е непроменим. На седмо място, аз съм който съм, означава, че Той е абсолютният стандарт за истина, добрина и красота. Той е абсолютният стандарт за истина, добрина и красота. Приятели, Бог не се нуждае и няма опътвания до които да се допитва. Той няма справочници и енциклопедии, до които да се, с които да се консултира какво е добро и какво е зло. Няма научни книги, които да му помагат да разкрива фактите. Няма стандарти за красота, до които той да се допитва. Той е стандарта. Бог е стандарта за правилно, Бог е стандарта за истина, Бог е стандарта за красота. И както си говорихме в първата неделя, ако не си бил, бил тук, казахме, че няма как да обясниш обективната моралност без Бог. Няма как да обясниш обективната моралност без Бог. И без обективна моралност няма цивилизован свят. Няма. Няма наука, която може да обясни и да докаже човешките права. Всички сме съгласни, че, поне в нашата държава, че човек има основни човешки права, нали? Обаче науката не може да ги докаже. Кой казва, че ги имаш? Ти знаеш, че са правилни а, и, и е правилно човек да има основни човешки права, нали права да живее а, свободно, да се изразява свободно и така нататък. Основни човешки права. Обаче няма наука, която може да ги докаже. И всъщност по научен път ти не може да докажеш, че хората трябва да имат основни човешки права. Това, което науката доказва е еволюция. по силния оцелява. Не казвам, че ако не си вярваш, не можеш да бъдеш морален човек. Казвам, че не можеш да обясниш обективната моралност без Бог. Защото Бог е стандарта. Няма наука, която може да докаже, че живота на човек е ценен. Достатъчно ценен, че не може просто е така да го убиваш, когато ни ти е, когато ни ти е удобен. И вижте, това са, за, за нас това са такива нормални неща, с които ние сме израснали. И дори някой, ако те спре и те пита добре, защо човешкият живот пък да е ценен? Защо като, ти харесва няко... като не ти харесва някой, да не можеш да го убиеш? Колко от вас могат да се аргументират? Нали? Кажеш, че... чакай, въобще не съм се замислил, защо, защото това е... ти си израснал с това убеждение. Но преди хиляди години не е било така. Царя решава, че ти не заслужаваш да живееш и те режат главата и никой не може да му каже нищо. Докажи ми, откъде е дошла обективната моралност? няма наука, която може да го докаже. Няма наука, която може да докаже, че твой живот струва достатъчно, за да бъде пазен с, с цената на всичко и законите да, да, те защитават. Единственото обяснение е да имаш стандарт и морал, който е над всички. Иначе се превръща моето мнение също твоето мнение. И ако аз съм по-силен, тогава моето мнение побеждава. Закон на джунглата. Естествения подбор. Нали? Това е което науката може да ти докаже. Но момента в, който можем, в момента, в който можем да обясним обективния морал, е когато кажем, има сила, има личност, която е над всички нас. Тя вижда повече от нас, тя е извън нас. И ако тя казва, че нещо е добро, ние го приемаме, дори да не може да го докажем. И затова Бог е най-доброто обяснение за обективна моралност. И определяйки се Бог като аз съм, който съм, той казва, аз съм стандарта за добро и зло. Това са написани стандарти от Бог, които ние знаем, че са истинни, добри. И когато ги откриваме, ние не можем да ги докажем, но ние ги откриваме и ги прилагаме, тогава света става по-добър. Казахме, че той е стандарта за правилно, истина и красота. Може би се питате и красота? Това пък откъде го измисли? Приятели, когато погледнете природата, има ли нещо по-красиво в света от природата? И знаете ли, че когато Бог е създавал света, Той не е гледал в Google за идеи. Той не е казал, чакай си пусна Google да вида снимки тук да получа идеи. Колко дизайнери казват, слава на Бог, за Google и за интернет, където или Pinterest, нали? Правя дизайн на дома и влизам в Pinterest и гледам кой е, какво е правил. Не, не, не. Бог, Бог не, е, не е имал нужда от нищо от това. Бог е стандарта за красота. И затова, като отидеш в природата, понякога път има такива гледки, които ти спират дъха да и не знаеш какво да кажеш. Не знаеш какво да кажеш. Бог е сътворил тази красота и ние като човеци се водим от нея. Знаете ли, че всъщност, ако говорите с дизайнери, каквито и да е дизайнери, дизайнери на дрехи, дизайнери на домове, всъщност, ако изследвате цялата тази наука, ще откриете, че дизайнерството се ръководи от красотата на Природата. Как съчетаваш цветове. Същност, първоисточника е природата. Как съчетаваш форми. Кое си подхожда, кое не си подхожда. Семетрията като понятие. Всичко това е възприето от природата. Кой е създател на природата? Бог! И затова Бог е стандарта за красота. И сега ме чуете много добре. Бог създава природата. Бог създава и човек. И когато Бог създава всичко, четем в бития, 1 глава 31 стих се казва, и Бог видя всичко, което създаде. И ето, беше твърде добро. Беше твърде добро. То не беше добре. Не беше... Става. Беше твърде добро. И Бог отива още по-нататък и в Библията разкрива, че човека е върха на Неговото създание. Венеца, най-доброто на Неговото създание. Разбираш ли, че когато отидеш и погледнеш най-красивата природа в природата и най-красивата гледка, на която си ставал свидетел, ти си по-красив от това. И разбираш ли, че ако най-големия дизайнер те е създал по този начин, и ако той е стандарта за красота, и той те е изваял с ръцете си и оставил отпечатъка си върху тебе, ти не можеш да бъдеш нищо друго, освен красив. И поради тази причина не можеш да наречеш никой друг човек грозен. Защото ти коментираш най-висшето дизайнерско произведение на изкуството, някога правено в този свят. И то носи лично отпечатъка на своя дизайнер. Ох да не почвам тук да говорим за всички тези, които са луднери по дизайнерски чанти, дизайнерски дрехи, защото някой си е написал името. Приятели, ти носиш отпечатъка на Бог върху себе си, ти си най-скъпия дизайнерски продукт. Защото ти си сътворен от този, който поставя стандарта за красота. И разбирате ли колко нелепо е всичките земни определения за сега е красиво да бъдеш с дълги крака, с не знам си каква талия, с не знам си какви гърди и не знам си каква коса, което, което днеска е модерно, утре не е модерно, модерно е в Западна Европа, обаче ако отидеш в Африка и тя ще кажат, вижте каква си клощава, за нищо не ставаш. Което означава, че ако си с повече килограми, може би просто си родена на погрешното място на света. Но разбирате ли защо, когато вярваш в Бог, когато вярваш в Бог, ти получаваш една различна свобода, защото тогава спираш да бъдеш. Ако позволиш на Бог да обнови ума ти. Ти спираш да бъдеш ръководен от стандартите на този свят, дори за красота, което да определя твоята идентичност и начина по който се чувстваш. Сега, всеки има право да има вкус. Не ме разбирайте погрешно. Ти имаш право да кажеш, това ми харесва, това не ми харесва. Обаче това, че нещо не ти харесва, не означава, че не е хубаво. Не означава, че е грозно. Просто на теб не ти харесва. О, слава на Бог, че харесваме различни неща. И точно за това аз на моите деца това ги уча. Това е ужасно. Не, не, това не е ужасно, просто ти не го харесваш. То е много хубаво, обаче ти не го харесваш, това не означава, че не е ужасно. И е по-лесно, когато го насочиме към другия. Той е много грозен, тя е много грозна. Обаче става много травмиращо, когато го насочим към себе си. И някои от вас трябва да се приберат тази вечер. Да застанат пред огледалото. И да кажат, аз съм красив. Аз съм красива. Да цитират Божието слово, което казва, чудно и страшно съм създаден. И причината да, трябва, да го направиш, и причината против която не можеш да кажеш нищо по-малко от това, е защото носиш отпечатъка на Бог. И дори веднъж си говорих с едно от моите деца, защото знаете децата са много първични, като ни им харесва нещо, те си го казват. И с едно децата, децата говорихме и те казаха, че се срещнали някои, обаче не си спомням за голям човек или за дете, ли? казах му, той е много грозен. И аз му казах, ти нали обичаш да рисуваш? Да. Представи си, че един ден нарисуваш картина, в която си вложил всичките си умения. Рисувал си часове. И на тебе страшно много ти харесва. Представи си, че ти донесеш тази картина пред мен и аз ти кажа, Пфф, това е много грозно. Как ще се почувстваш? А, мизле. Как мислиш, че се чувства Бог, който е създал този човек, когато ти наричаш грозен. И затова ти не можеш да си позволиш да го направиш. Бог е стандарта за правилно, за истина и за красота. Затова не оставяй света да определя твоите стандарти за правилно, за истинно и за красота. Бог е стандарта. И ние сме Божии творения. Някой не се радва, че дойде на църква и се почувства по-красив тази вечер? <плес> на осмо място. Аз съм, който съм. Всичко, което Бог прави, е правилно, справедливо и истинно. Всичко, което Бог прави, е правилно, справедливо и истинно. Само защото не го разбирам, не означава, че не е. Как може Бог да прави еди какво си? Как може Бог да не прави еди какво си? Това е все едно дървената играчка да почне да коментира своя създател. Как можеш да разбереш Бог? Това, че ти не го разбираш е нормално. Това, че ти не можеш да намериш логика в нещо е нормално. Но това не означава, че Бог не е праведен, не е справедлив, не е истинен и това, което прави не е правилно. Моите деца много често не ме разбират. И ми се ядосват. Как може ти да правиш, Ери? Как може да не направиш, Ери, какво си? И аз какво си казвам? Леле, маля, сигурно сгреших. Всъщност ние живеем в свят, който иска да те убеди, че децата знаят повече от тебе. О, ти трябва да слушаш децата. Аз ако слушам децата... <съща> ако бях ги оставил само те да слушат себе си, до сега да бяха си изяли, каквото не трябва да си задат. <сък> да ходят където не трябва и до сега неща са живи. И ако ние осъзнаваме това в взаимоотношенията с децата си, колко повече в взаимоотношенията с Бог, ако Бог е наистина този, който казва, че е, това, че не го разбирам, не означава, че не е прав. И отново ще повторя това, което казах още първия път. Ако можеш винаги да обясниш или да разбереш Бог, той нямаше да е Бог. Защото творението не може да обясни създателя си. Създателят е може да обясни творението си. И точно за това, приятели, има мир във вярата в Бог. Защото когато живееш живот, в който си се отпуснал и си се доверил на Бог, дори когато се случват неща, които не можеш да обясниш, ако твоята вяра е по-силна от твоята логика, ти ще намериш сили да продължиш напред. Защото вярваме, че всичко, което Бог прави, е правилно то е справедливо, то е истинно. И ако всички тези 8 неща, за които ви говорих, са верни, и те са, ако това е начина по който Бог дефинира себе си, логично следва деветото. И то е, че Бог е най-важната и ценна реалност в цялата Вселена. Ако това е Бог, тогава то е най-важната и най-ценната реалност в цялата Вселена. Той е по-достоен, той е по-интересен и заслужава повече внимание, повече възхищение, повече наслада от всяка друга реалност, която може да познаваме. И толкова ми харесва това, което автора на Римляни казва в 11 глава, 33 до 36 стих колко дълбоки са Божиите богатства и Неговата мъдрост и знание. Колко необясними са присъдите Му. Боже, не те разбирам, защо, защо позволи това да се случи. Господи, не те разбирам, необясними са. Малък ти е мозъка да ги разбереш. Колко необясними са присъдите Му. И неразбираеми пътищата му. Господи, защо винаги по трудния начин трябва да стане? Боже, защо винаги сякаш чакаш последния момент? Неразбираеми са Божиите пътища. Ти не ги разбираш. Както казва писанието, кой знае ума на Господа? Кой може да му бъде съветник? Колко ли смешно изглеждаме, когато се опитваме да съветваме Бог? Сега чака, чака Бог да ти Боже, мислих много. Цяла вечер не заспах и го измислих. Имам схема. Сега ще обясня два пъти, да съм сигурен, че се е разбрала. Това е нелепо! Кой знае ума на Господа? Кой може да му бъде съветник? Кой му е дал нещо, за да е длъжен Бог да му се отплати? Кой му е дал нещо? Дори, дори когато ви говорих, пропуснах да кажа това. Когато говорих за нашото, нашото умение да творим, разбирате ли, че въпреки, че примерно тази зала, в която живеем ние, човешка ръка е сътворила, разбирате ли, че първо този творец, архитект е черпил от творческата способност на Бог, която е вложил в Него, и второ всички материали, които ги виждате тук, те са взети от нещо от природата. Цялата пластмаса, която има тук, петрол. Цялото дърво, което виждате тук, Бог е създал. Цялото желязо, откъде е, откъде е извадено, той е изваден от недрата на земята, от металите, които са заложени. Всичко е вложено от Бог. Никой не му е дал нищо. Той не е дал всичко. И всичко, което имаме е от Него, поради Него. И ние черпам от Неговото, за да дадем на Неговото. Точно за това, когато аз давам дори пари в дарението, аз не си казвам, о, Господи, аз сега ти давам от моите пари. Ти сериозно ли, бе, да, човек? Библията казва, от Божието взимаме, за да дадем на Бог. И затова ви казвам хора на Бог, нищо не му трябва. Той притежава всичко. Това, което ти е позволил да имаш, той те е позволил да го имаш. И той е казва, всъщност, въпреки, въпреки че аз не ти го дължа, ще ти дам едно нещо, което наричам свободна воля. И ще дам шанса ти да избереш дали да ми дадеш сърцето си живота си или не. Но това пак е него. Кой му е дал нещо, за да е дължен Бог да му се отплати? И тук трябва да дойде свобода в някои от нас, които се чувстват, че Бог ни дължи нещо. Дай сега, Боже. Значи, дай си поговорим така с Тебе. От една година идвам редовно на църква. Разбираш, ти. Всяка седмица моите приятели ме ми мислят за луд, как всяка неделя идваш штука, нали, Пропуснах два, две недели, пропуснах само две недели, ма. Нали, бях на почивка, човек. Все пак. Трябва да ти на почивка. Ама не съм пропускал. И на групи хоря! Да, и на групи хори. И не пропускам. И даже се записах да бъда разпоредител и помагам, така че не идвам просто като консуматор давам нещо в тая църква. Пък чая ти кажа, че си давам редовно и десятъка, нали? И освен това и дарения давам в църквата, и освен това и помагам и на, на хората в нужда. Така че. Все пак, сега. Дължиш да ли, нали? Сега виж, виж колко аз правя, кой, кой прави все така като мене, нали? Дъл... Сериозно ли? Сериозно ли? Всичко е създадено от Бог. И съществува чрез Него и за Него. Кой му е нещо, за да е дължен на Бог? Че Бог да му се отплати. Всичко е създадено от Бог. И съществува чрез Него и за Него. И след всичко казано тук, автора завършва. Славата на Бог за винаги. Знаете ли какво означава това е и това, за което се моля всъщност всички тези недели, в които говорим за това кой е Бог? Когато схващаме, защото ние няма как да схванем пълнотата на Бог, това е невъзможно. Когато схващаме частица от това, което е Бог, ако това наистина оживява в тебе, Отклика е винаги само един. Отклика е. Славата е за Бог. Аз се смирявам. И всъщност най-победоносната позиция в живота ти е точно и тая. Твоя е славата. Твоя е силата. за ги, Господи. Аз съм мъничък. Ти си великия. Аз съм никой. Ти си всичко. Аз ти дължа всичко. Ти не ми дължиш нищо. Ти си, ти си стандарта, ти си истината, ти си пътя, ти си живота. Аз единствено имам привилегията да те следвам. И това не е жертва, а това е най-печелившата сделка, която мога да имам в живота си. Нека се изправим. Господи, моля се в тези недели, в които говорим за това, кой си ти. Да отключваш ново откровение във всеки един от нас. И Боже, разбирайки колко си велик, каква привилегия имаме, че сме тук тази вечер. Защото това, което правим, чисто физически погледнато, е нещо обикновено. Хора събрани, някой говори, колкото и хубави, хубави думи, пеем някакви песни. Това се случва навсякъде по света, по всякакви различни поводи. Но Боже, това което прави нашето събиране различно и велико, не са песните, които пеем, не са думите, които казваме. Не е нищо, което ние можем да направим. Това което го прави велико и уникално е, че ти присъстваш тук. И че Ти си целта, и че Твоят Дух взима обикновените неща, които ние правим, и прави необикновени неща чрез тях. Взима нашите обикновени думи, които наричаме молитва, и ги прави силни да променят духовния свят. Взима нашите думи и те стигат до ушите и сърцето на Господа. Взима нашите песни, и чрез тези песни Ти променеш нашия вътрешен свят и света около нас и духовната атмосфера. Взимаш нашите думи и чрез тези думи ти обръщаш света на хора и променяш живота на хора не само тук на земята, но променяш вечността за тях. И Господи, за това което, това, което се случва тази вечер тук е велико не поради някой човек, а поради величието на Бог и славата на Бог. И аз се моля, Боже, да живеем от тая различна перспектива, че когато ти влезеш в живота ни, всичко се променя. Всичко се променя, защото всичко добива съвсем други измерения, съвсем друг смисъл, заради това, което си ти. Че ние не сме каквото и да е стойностно, ако ти не си в нас и ти не си с нас. Защото ти си независимия, ти си великия, а ние сме изцяло зависими от тебе. И Боже, аз те моля цялото това разбиране да не бъде просто като едно знание, което се натрупва в нас, защото ти казваш, че знанието възгордява. Но Господи, всичко това да бъде като откровение, което ни кара да се приближим по-близо до Тебе, да се смирим пред Тебе и да живеем като истински посветени последователи на Христос. Боже, говори на сърцата ни тази вечер. И те молим, величието на Твоя образ да се издига в нас. И всичко друго да се смалява. Нека ти да си великия. И всичко друго да се, да се смири в твоите, в твоите нозе.